Söyle saysana şunları böyle. Çıkar bakalım. Колко са 9 ли са в момента? 4, 5, 6, 7, 8, 9 в момента. 9. Колко мъжки, колко женски? 7 мъжки и 2 женски. Ама има още една-две. Има ли? Ами дайте описвам тук те. Има още едничко описвам. Пък може и да са две. 10 минимум ги прави. Аз може ги да заставя. Още са мокрички. On parçası sağ sağlam güderse tabi daha ulusa dişi